Здравейте, аз съм Емо. Днес Дарък илюзионист няма да снима с мен, аз съм сам. И сега да си извадя двата жокера. Ето ги. Ставям ги тук настрани, да ги виждате. И някой от вас зрително ли се избира някоя карта. За нас ще е осмица купа. И аз я слагам в костето някъде. Ето така. Че да пас. Ето. И сега ще направим една цепка. Ето го един жокер, слагаме го отгоре. Другия жокер го слагаме под другия жокер. Ето само да го обърнем. И ето. Ако искате, ще тръкнете няколко пъти. Ето я. Добре. Сега ще ви покажем. Аз ще ви разкрием фокус. Ето, имаме двата жокера. Изкарваме ги. И пак нашата карта ще е купа осмица. Слагаме я по средата, но да не се вижда, отзад да не е така леко. Така да не виждат, този тето го правите. И хващате така и обръщате отгоре. Ето. Обръщате. Взимате един жокер, слагате го отгоре. Казвате, сега ще сложим другия да не разберат. Ето. Ето я. Тя е. Тя е ето я. Ето я нея. И сега слагаме отдолу ето го жокера. И не би тази карта по средата. И казва, нали са два жокера, например да штракнат два пъти или три пъти. 1, 2, 3. И им покажете. Това е вашата карта. И така, ако ви хареса, абонирайте се, коментирайте. И сега да завършим с една магия.